вашите очаквания са по-големи от това, което ще чуете. На следващия път, предполагам, ще бъдем едно на едно. Тоест, вашите очаквания ще бъдат оправдани, но тази вечер, вероятно, не. Защото разбрах, че вие сте доста просветени в Светата литургия, както и в Светата Евхаристия, изобщо от църковния живот. Ще да запитам къде са вашите половинки или деца, тъй като когато се мъжиш на храма, това, което чуем, нали мъжът и жената, биха могли в дома да го разискват и така да имат съответната духовна полза. Ще започна с един увод от Евангелието, по-специално посланието на Светия апостол Петър, който казва: растете в благодат и познание на Господа нашего Исуса Христа, нему слава веки веков. Амин. В град Казанлък през есента в поверения ми храм пратиха един духовник, който трябваше да изземи функцията на председател на храма. Едно и второ, той трябваше да въведе погрешна традиция християните да не се причастяват всяка неделя, както ние сме го направили вече повече от 20 години. Аз не исках да споря с никого, тъй като Евангелието е ясно, че Христос не събира за едно общение. Тогава той ми помоли, този събрат ми помоли да напиша темата за Евхаристията, литургията, и трябва да ви кажа, че никога не съм писал върху тази тема и се оказа, че е доста трудна. Вие живеете тук край Дунава и сигурно някой от вас или край Дунава, или в някоя малка река се опитвал да хваща риба. Поне аз от малък съм се опитвал, но тя тък му мисля, че е хванал, тя ще слъзне. Така се случва и с мен за темата. Пиша, не се получава, пише, не се получава. И когато те добър ми казва, няма вика да мърдаш, идваш в Русия да говориш на темата Евхаристия. От това, което съм писал, излезе само 6 страници. Аз ще прочета бавно, но не за да ви активизирам към едно отношение към Евхаристията, което вече вие имате, а за да разберете защо има противодействие върху Светото причастие и защо темата е неразбираема дори за клирът, т.е. духовниците. Уважаеми отци, брати и сестри, аз, най-малкият Христос слуга, ми е приятно да се отзова на любезната ви покана да изнеса най-важната тема относно нашето спасение, именно Светата Евхаристийна жертва. Всеки един от нас в различно време от своя личен земен живот разбира и участва в Светата Христова безкръвна жертва, Светата Евхаристия и литургия. Моите детски спомени са свързани с храма. Щом чуех камбаната, огласяваща едно малко балканско селце, аз припряно бързах за храма с моите родители. Послехме и се конкахме, т.е. ние се причастявахме. Докато започна училището и наказанията.
Бог чрез баща ми успя да ми отвори очите за Бога, Христос и Неговата църква. И че нищо не става и не съществува без Създателя Бога. Никога не бях чувал за семинария. А когато научих, изпитите бяха вече минали. На следващата година, по Божия промисъл, бях пред семинарията Гале Черепиш 1958-1964 година, преди от най-добрите епископи, свят мъж, епископ Тихон, Царството му небесно. Тук казах един Божий промисъл, защото когато в град Севлиево, аз съм в Севлиевски край, проверявах за изпитите и те бяха минали, питам наместника къде мога да срещна митрополита. Но той казва, се намира на почивка от Троянския манастир и по-специално Зелениковския манастир, не Зеленчо Троянския манастир. И вика на баща ми, тръгвам за там, Мълчуган. Автобусът идва от Габро, един мъж казва, седни до мен. А този мъж се оказва, че е един домакин, един манастир, Соколски манастир. В разговор с него той разбра, че аз искам да уча семинария. Но казва, ако искаш бъдеш подготвен добре за там, с ръковно славянски език и пеяни. И митрополитът не е в състояние да ти помоли, защото вече всичко е минало. То така и стана. Бях една година в Соколския манастир. Благодарим на преподавателите, Царство ми небесно, но научението не даде желаните плодове на Христовата нива. Станах свещеник през 1971 година. Защо не даде научните плодове? Защото хората си имат свои обичаи, традиции, ритуали и най-често преместени с суеверие. Лейна Кусум, Ясновидски, Братски, Екатерсенци. В село Ени на Долка Зълмък имаше една братска, баба Рада Светица, те наричаха, беше претрупано с коли. И аз се ревнувах в кавички, защо тези хора не идват църква да отиват там. Всъщност аз не бях наясно за тези сили и врачки. Това е на друга тема. А пък ние от своя страна не винаги сме образец на верните в слово, любов и поведение. Някога Христос казва свети апостол Петър, че върху неговата вяра той ще гради църквата си и порти задове няма да й наделеят. Но защо вярата, за която Христос говори, е претрупване? Защо портите адови сякаш наделяват на църквата? На запад от град Казанлък тече една рекичка, която в долната част, преди Тунджа, водата се губи. Хората нарекли тази вода Рудере, т.е. суха река. Сякаш Христовата жива река се губи. Причините за днешното състояние на църквата, т.е. на народа Божий, причините са много. Но основната причина е Сатаната. За темата за Сатаната малко стои в страни от темата изобщо църква, вяра, победа и падение. Има само една истина. Бог не сътвори по Негов образ и подобие от тяло, душа и дух, но атаката на дявола към Адам и Ева, които приели лъжата му, е повредил вътрешния човек, докато пада надолу,
душата е повредена и вече усплува отгоре тялото и вие виждате в днешното време реклама на телесно удоволствие, ядене, пиене и нищо за духа. Тоест, Сатаната, подебесните духове на злобата, са внесли в живот на човечеството нещо нелогично. Вместо на което вие знаете по-добре историята, войни, бъркотии, робства и други неща. Но Бог изпрати своят син Логоса да възстанови логичността. И както пише Светия апостол Йоан Богослов, началото беше Словото, т.е. Логосът. Така че причината за състоянието на нещата не е този или онзи, просто това е Сатаната, който е абсолютно реален дух. Има един американски психиатър, казва се Морган Скот Пек, той е писал няколко книги. Едната е Изкуство да бъдеш Бог, два тома, и друга книга Хората на лъжата, и той по научен път доказва, че има такива реални духове. Той е следвал състоянието на войниците във Виетнам. И така, основната причина е Сатаната. Сатаната е успял да направи две основни пробойни в днешното време. Първата е по отношение на Светото Кръщение, и втората по отношение на Святата Евхаристия, причастието. Мнозина смятат, че кръщението е нещо самоцелно, самопонятно и самодостатъчно. Ние ставаме членове на църквата уж с няколко молитви, поръсване с водата и написване в регистъра кръщеното. Но възкръснаният Христос даде на своите ученици тази заповед, а именно: идете, проповядвайте Евангелието на всички народи. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. Евангелие по Марка и по Матея. Ние не можем да спорим с Евангелието и с каноните. В църковния служебник много ясно е казано, че след съответната категизация, кандидат християните се кръщават в деня на Христовата Пасха, предържественото пеене, или си во Христа, кръщите се, во Христа, облекоще се, които Христа се кръстиха, Христа се облякоха. Днес оглашението, т.е. категизацията, по необясними за нас причини е изоставено. Практически. Въпреки това обаче, Светото Таинство Кръщение е действено, защото Христос е невидимият извършител, а свещеникът е Негов съизвършител. Остава само да изпълним Христовата за ръка. Учете ги да падат всичко, което съм заповядал, и ето аз съм с вас пред всички дни до свършека на света. Амин. Никой от нас или всеки един от нас, ако запиташ какво най-много мрази, ще каже лъжата. Не обичам да бъда излъган. А ние колко пъти лъжим Господа Бога? Чудо свещеника чете: оправдан си, осветен си, омит си, просветен си. Една лъжа. Ти си просветен, няма нищо такова. Казвам, изпредна си слабва ви на такова ситуация, жената клесарка записва кандидат ставащи се в някое време през седмицата, и идват, и аз ги питам. Не ги питам защо иска да се кръщаваш. Питам ги само едно. Вие знаете ли кога се родил Христос? И конфузно те се обръщат главата, питам тогава кръстникът: вие знаете ли кога? Абе, чувал съм, че май 2000 години преди новата ера. Получава документ човека и си отива, разбира се, да пирува ли, знам ли какво. А пророк Езекиил в своята 33 глава казва така: ако ти не им кажеш,
За бедите, които ги очакват, изпазвайки Божите наредби, кръвта ще изискам от вас. Така че свещеникът носи първата, основната вина и отговорност. Има много лъжи в църквата, смисъл, когато казваме Тебе, Господи, нашия живот предаваме на Тебе, Господи, това също е лъжа. Защото Сатаната отново, учетих да пазя всичко, защото Сатаната ще поиска отново да се върне в кръстение, кръстене през чест изкушенията, подобни кръстовите изкушения, а именно изкушението на очите, на плътта и на гордостта. На друго място Христос казва така, че когато злият дух излезе от човека, то отива в безводни места, но когато намира покой, решава се върне отново в къщата. Намира я пометена, докарва със себе си 7 бяса по-големи и по всем състояние човека става по-лошо от първото. Нашият народ преди повече от 110 години затвори вратата на Христос, приедни други учения и ние сме това, което в момента вие виждате. Затова пък Христос ни е приготвил второ кръщение, тайнството покаяние и тайнството Евхаристия, т.е. оръжието срещу Сатаната. Защото казва си апостол Павел, нашата борба не е против човека, а против бесните духове на злобата и оръжието това е вярата, словото, кръстът, молитвата. Също Святата литургия, това е общата молитва, защото казва Христос, двама или трима в моите ми събрани, аз съм помежду им и когато поискат молитва, аз ще го направя. При положение, че човек вярва. Но заветната света Евхаристия, което значи благодарност, това, че Божият Син дошъл на земята, да изкупи тебе от мен от лъжата Сатаната, то едно и второ, дошъл на земята да ни направи познати небесата, това е нашата благодарност към Него. Тя се явява като позитив на Старозаветната Евхаристийна Пасха, която е установена от Моисея, от Бога чрез Моисея, когато евреите били роби. Те поискали да бъдат освободени. Моисей нарежда всяко семейство да заколят по едно агне, със чиято кръв да намазят горната част на пътните врата. И когато през нощта ангелът подмина еврейски домове, а поразило децата на първородните египетски деца, тогава фараонът ги пусна. И те минали през Червеното море като през сухо. То пък от друга страна морето се явява като предобраз на Христовото кръщение. Защото именно през Червеното море египетската войска погива. Тоест, грехът чрез кръщението погива и човек се ново ражда. И този ден, или този акт, при евреите, те го нарекли Пасха, т.е. освобождение, който празник се чества и до ден днешен. Господ Исус Христос е на новозаветната Пасха, зашъл да ни освободи от Адамове грях, Сатаната и смъртта. Вие знаете, когато Бог казва на Адам и Ева, ако вкусиш това дърво, без друго ще умреш. Тази мисия можем да прочетем както в пророк Исаия 53 глава, така и в прекрасната притча за блудния син. Блудния син, това е цялото човечество. Законното теле, това е Исус Христос. Бащата, това е нашият небесен баща. А Думът, това е Царство Божие. Когато Христос е говорил, че е хлябът на живота, водещ към вечния живот, той не бил разбран, дори от неговите ученици, и мнозина го напуснали. Иоанн 6 глава. Цялата 6 глава. През последните дни от живота на Христос на Тайната вечеря
установи новозаветната Пасха и Святата Евхаристия. Той взел хляба, благодарил, пода на своите ученици и каза: вземете и ящите всички, това е моето тяло на новия завет. После взел чашата и каза: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Това правете за мой спомен до повода свети евангелист Лука. Мисъл, че Исус Христос е на заветната Пасха, на заветния Агнец, умрял за нашите грехове и време с това освобождението ни от сатаната и смъртта и осъмняването ни за вечния живот. В основа на това, през 4 век свети Иоанн Златоуст е подредил днешната света литургия, която се дели на три части. Първата, това е проскомидия, т.е. взема се специално проготвената хлебче. Втората част е оглашителната или учителната част, литургия на оглашените. И третата част, това е литургия на верните, т.е. тези, които ще се причастяват със Светото тяло и кръв Христове. Със Светото причастие Бог ни обещава и подарява: първо, прощаване на грехове; второ, получаване даровете на Святия Дух и наследяване на Царството Небесно. Светия апостол Павел за своето послание до Галатените и другите послания, особено там 5 глава, казва, че Адамовият човек има тази характеристика, тя е прелюбодеяние в широкия смисъл, блудство, кражби, лъжи, измама, коварство, убийства, завист, пиянство и други такива. Но преминавайки че Светото Кръщение, Светото Покаяние и Евхаристията, Бог ни подарява благодата на Светия Дух, което е първо място любовта, милосърдие, вярата, прудостта, въздържанието. Вярата е нещо, което се подарява от Бога и другите дарове. И така по време на Светото причастие Бог ни обещава и подарява прощаване на греховете, получаваме дара на Светия Дух и третото — наследяването на Царството Небесно. Свети апостол Юда в своето единствено послание казва така: а вие, възлюблени, като се назидавате през светата ваша вяра и се молите, че Светия Дух, запазвайте себе си любов Божия, очаквайки милост от Господа нашего Исуса Христа за вечния живот. Това е една друга тема за вечния живот, но ще ви кажа само с един малък пример. Когато ние желаем да направим един туризъм в планината, нашата мисъл е в това какво ще ходим в раницата, поради сезона какво ще облечем, и тръгвайки на поход, ние не забелязваме, че може да има камъни, тръни, байри, може да има други пречки. Нашата мисъл е само една — ние да стигнем хижата, върхът и хижата. Така и ние сме в този свят, ние сме пътници към вечния живот. И така получаваме греховете, се упрощава Светия Дух, даровете, наследяване на Царството Небесно. В очи нас се казва: да дойде Твоето Царство. Подготовката за Светото причастие на клира, т.е. на духовниците и верните, е една и съща. А това е вяра, това е четенето на Словото Божие, определение от църквата пост, сряда и петък, като Великия пост не променят нещата, в смисъл, че Великия пост е да стои човек на пост, на стража, очаквайки Христос възкръсно. Изповед, в смисъл, човек прави една основна генерална изповед. Често път задават въпроса: трябва ли пред всяко причастие да се изповядваме?
ще ви кажа само с пример. Необходимо ли е, след като ние сме направили един основен ремонт на апартамента, нови тапети, нови теракотни плочки и прочее, следващата неделя пак да сменим тапети, пак да ги подменяме. Вярно, че през седмицата ние може да бъдем изкушени, може да ме съгрешим, но това пък ние си молитвеници, затова по храма ние си молим, заедно с свещеника, и който казва съответните молитви, така че изповедта е необходима абсолютно, ако никой не сме се изповядвали и прищавали, но след като сме изповядали вече един път греховете, ние си поддържаме тази форма всяка неделя, без да се изповядваме също, освен ако не направим някакво тежко престъпление. Така, под изповед, покаяние, молитва, опрощаване със своите близки, защото Христос казва, когато идвате, идете в храма, че имате нещо против някого, идете, се опростете вашите близки. Така, както са правили първите християни, начало с апостолите, те се причащавали всяка неделя, т.е. деня на Христовото възкресение. Някогашният ректор, покойният епископ на Духовната академия, епископ Николай, той беше на мен ректор. Духовната академия учи 1966-71 година. Написа едно прекрасно изследване, книга озаглавена «Светата евхаристийна жертва и подзаглавие и изяснение на прославната литургия София 1968 година, само в 2000 бройки». Още по уда, между другото, той пише, че Светата Евхаристия вярващите осъществяват най-пълно общение с своя Създател и Искупител Иисус Христос. Но до голямо съжаление, вярващите са се отчуждили от Светата Евхаристия и твърде малко или почти нищо не знаят за това велико таинство. Днес християните рядко се причастяват, те обикновено само са присъстващи, но не и участващи в Святата литургия. Не знаят литургийните молитви. Не знаят литургийните молитви. В другата му книга, учебник «Нашата вяра» в гревата «Прещастие», написана с заедно с благодатния командирец Серафим, също покойник, също молчител в Духовната академия, пише следното. Светото причастие ни очиства от грехове, укрепява нашия духовен живот, служи ни за избор за вечния живот. Затова ние трябва да се стараем по-често да се притъпваме към това таинство. Който има тази книга «Нашата вяра», пишат още доста пояснителни неща и пишат и цитират отдолу св. Йоан Батус, който казва: «Мнозина виждам, че се причастяват хората твърде рядко. Това е тело на дявола». Започна с Сатаната и дявола, който не е също, или бях, или под небесни духове, което е едно и също, но почетавам това място, защото някак си избягва от мисълта на духовника, която обяснява не само това таинство, която обяснява дори Словото Божие. Това, казва, е дело на дявола. Той внушава да не приемат често Христовото тяло. А знаете, че който не се причастява често, дава възможност на дявола да придобие власт над него, тъй че дяволът действително взема връх над него и почва да го води към всяко зло. Не е необходимо да се говори много. Погледнете днешния живот. Прочетете само статистиката на самоубийствата. За миналата година 3600 самоубийства, опит за такива, да не говорим за абортите, наркоманите и прочие, защото един друг петец, Вити Седлан Антон, се казва така, че християнството без причастие е само едно морализаторство, законничество,
но нищо повече. И веднага авторите на темата Светло причастие обръщане 180 градуса. Преди да прочета какво е точно това, какво е тяхното обръщане, противоречие, ще ви напомня случая с апостол Петър, който, когато се връща от планината, Христос питаше своите апостоли, за какво ми хората смятат мене, сина мене, и ми те казват, ами някой смятате за някой от пророците, ами вие за кого ме имате? И апостол Петър казва, ти си Христос, синът на живия Бог. И тогава Христос го похвали, като каза, Симоне, това ти го казва Божият дух. И аз ти казвам, ти си Петър, в тази вяра ще заградя църквата Божия и порти адове няма да не делеят. Но знаете ли, какво се случи малко по-късно, по-долу? Христос, продължавайки разговора, каза така, сега да не се съблазнявате от имам в Йерусалим, ще бъда хванат от езичниците, ще бъда бит, предаден бит, ще бъда мъчен. И по най-естествен начин и приятелски апостол Петър казва, Господи, това тебе няма се случи да бягаме. Това е една нормална човешка реакция. Но вие знаете какво ме каза Христос? Махни се от мен, Сатана, ти си ми съблазен. Добре. А ако Сатаната е наистина влязъл в Петър, то беше влязъл, и то не един път, както Юда, знаете, то колко по-лесно Сатаната може да влезе в мен, а дори било някой епископ, колко по-лесно. И ето Сатаната, който е един надсветовен шахматист, успява да прокара само една дума в обяснението за Светото причастие, следствие на което ще чуем сега какво се получава. И веднага авторите, не че говори срещу тях, но аз говоря кой е изворът на нещата, които объркват много християни и особено епископите, духовниството и клирът. Едно необяснимо противоречие с току-що написаното. Значи от една страна причастието е сила срещу греха, Светия Дух и Вечното Царство и сила срещу дявола, и трябва да го вземе най-редовно, а от друга страна пише така. Древните християни са се причастявали всяка неделя, но днешните християни нямат толкова чист живот, да бъдат готови да се причастяват всяка неделя. Затова Святата Църква задължава. А в руският учебник закон Божий казва, заповядва християните да се причастяват само пред четирите поста през годината. Даже руският учебник казва така, поне един път годината. Добре. И явно многожаваните духовници са били силно повлияни от руското богословие, а както знаем, то пък е повлияно от западното богословие. От една страна те пишат, че това, че нашето всекидневно оръжие срещу дявола е причастието, а след това да се причастяваме само 4 пъти в годината, т.е. 4 недели, а останат 48 седмици или 360 дена. Няма да коментираме пробойните, която е направила Сатаната, успех, който неутрализира борбата на християните срещу него, както пише Свети апостол Павел, и всява всякакви недоразумения между клира и вярващите. Чухме, че подготовката е една и съща, а тук се получава различие. Излиза, че Светото причастие, литургията е само за духовенството. Да приемем, че това е правилното. Но тогава, защо народът ни е меко казано усатанен и болен? Погледнете некролозите, погледнете гробищата. Не идва на църковно богослужение. По-нататък епископ, покойният епископ Николай с болка констатира, че днешните християни не разбират литургийните молитви. Не ги знаят.
В книгата си «Нашата литургия» финландският архиепископ Павел пише: наложилото са тихо, в служебникът пише, тихо да четат молитвите, които вие няма как да ги чуете. На светите евхаристични молитви е само когато Византия е падна по турска власт през 15 век 1453 година, замъкват кабаните, разрушават се църквите, манастирите и по някакъв необясним начин тези молитви вече се четат тихо. В резултат на това тихо четене, народът, пише финландският архиепископ, народът никога не е чувал текста на евхаристичните молитви и по този начин бива лишен от това дълготено съкровище. Никой дори не е обяснил защо този избран народ не може да чуе молитвите, отправени на свещеник, от свещеника към Бога. Издание на Омофор, София 2005 година, страница 53. Ето само една и две тики, те наричат тики молитви. На Тебе повяряме целия си живот, надежда, възликвам и просим и Те моляваме, удостойни да се причастим със Твоите небесни тайни, с чиста съвест, за опрощаване на греховете, за общение със Светия Дух, за разсяването на Царството Небесно. А другата? Погледни Господ Исуса Христе Божи наш от небесата и дойди, за да ни осветиш и удостои със Твоята властна ръка, да ни преподадеш Твоето пречисто тяло и Твоята честна кръв и чрез нас на всички люди. Първо, разликата се частва само в това, че свещениците, служители се причисляват в алтара, разделно се вземат хлебчето, съответната молитва, вярвам Господи, това е Твоето тяло, Твоята кръв, след това вземат чашата и така се причисляват, след което Той излиза да причислява народа. И чрез нас на всички верни люди, при положение, че имат тази подготовка. Куриозно и конфузно и търгично е, когато свещеникът със чашата призове християните, със страхом Божий, верови и любови преступите. Сигурно се мислите, че аз тези неща съм ги научил за един ден и с тях живея, нали, колкото години съм свещеник, а също тези неща не ги разбирам. Някак си бяха страни от мен, това е работа на дявола. И когато първо бях все военен на все толкова замък и почнам да служа литургията, издигам чашата с страхом Божий и веро любови преступите и бабите, правят ми на крачка напред и след това се връщам назад и мен ми ставаше малко смешно. Искам тези хора така го разбирали, но аз толкова сме разбирал. И след това веднага е прибелен. Миналата година, ако не ви отекчавам, миналата година отидох в Троянска манастир, където служи моят ученик. Учихме заедно семинарията и академията. Той служи литургията, аз бях певец, защото другите манаси имаха някаква работа. Му казахме вечерта, че аз искам да се причастен. Той каза: добре. И на съответно място на литургията отивам в алтара, но той каза: той ви казва, че няма да стане, не може, защото игумена е забранил да се дава причастие, да се дава причастие. Но как така, нали? За това се готвиме. Не каза, игумена е забранил. Това не са клюки, това е един от многото примери. В 9-то апостолско правило пише: трябва да се отлъчат от църковно общение всички онези верни, които влизат в църква, слушат писанието, но не удостояват на молитвите и святото причастие до края. Такива те предвеждат безчиние в църквата. 9-то апостолско правило. В една друга книга, проторей Николай Афанасия, в книгата Господната му трапеза, пише: в евхаристичния канон, това е литургията на верните,
Няма молитви, които биха могли да се отправят от непречищаващи се. Как е възможно да участваш в ефесийните молитви, които водят единствено към свето причастие, като своя най-висша точка със твърдото намерение да не се причастяваш? Следвайки установилата се практика, ние не усещаме нейният ефесиен трагизъм, защото традицията църква се моли за самата себе си, т.е. за народа Божий, събран със своя предприятел, заради участието в Господната трапеза, Търново 99-та година. И в крайна святата литургия, в Евхаристията, свещеникът чете пак тихо в ултара следните думи. Благодарим Ти, Господин, че в днешния ден ни удостои за Твоите небесни и безсмъртни тайни. Другата лъжа. И казваме, Господ нещо ни не чува молитвите. Свещен му палех, на църква ходих, ни не чува молитвите, но ние го лъжим. При такава яснота на Евангелието и светите отци, защо ние, духовенството, всяка сме с вързани очи? Да не би за нас Господ да е казал, Вие стоите на вратата на Царство Божие, защото нито Вие влизате в Него, нито влизащите пускате да влязат. Евангелие по Матея, 23 глава. Той прибавя на дума горко вам. Христовите ученици не разбраха Христос, когато им говори, че Той е хлябът на живота. И си тръгнаха от Него. Евангелие по Йоан 6 глава. Днес християните не си тръгват от Христос. Те просто не идват. А Христос не заповяда, пасете моите овци яганца. Но как? Те не идват. И какво да правят тук, след като няма общение? Вие каните някого на гости, приготвили си всичко за вечеря, обаче гостният нищо не вкусва. А ние, клириците, т.е. духовенството, сякаш имаме Савловите люспи. Вие знаете, че Савел е бил гонител на църквата. Когато светлината пада отгоре на път за Дамас, то ослепява и медни люспи. Но чува глас, Савле, Савле, що ми гониш? Или ние, клириците, имаме Савловите люспи? Или може би, ние сме като Лука и Клеопа, пътуващо занимава, вие знаете, че Христос от Възкресение, Христос настигна тези двама души и ги пита, какво така вършком говорите, те не го познали. Вие знаете този събитие. Но когато го кани на вечерята и Христос благословил хляба, те го познаха. Не трябва ли ние да поканим Христос, защото Той продължава да чука и клопа? Ето стоя на вратата и клопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори, ще вечерям с него и той с мене. Откровение, 3 глава, 20 стих. Царецът Паисий от Света гора казваше, че когато котелът спри, мухите бягали от него. Иска да каже, че когато сърцето ни е топло с Христа, цената бяга далеч от нас. Попита ли един човек, как се държи като християнин, а той каза, като се подготвим за следващото причастие. Едно момче изказва, както искам всеки път да съм с моя приятел, да се виждаме, да се чуваме, да си говорим, да се почерпим, така и аз искам да съм с моя най-добър приятел Иисус Христос, да посещавам храма и да пречитявам с Негото тяло и Неговата кръв, благодарейки Му за всичко сторено за мен. Аз съм в края. В темата не обясних нищо за как така хлябът става тяло Христово и вино става кръв Христова. Това е едно велико тайнство и самото Евангелие е велика тайна, но ще дам само един пример. Един турист
химик инженер, замръкна в планината и видял някаква колиба и се отбил в колибата, където един старец овчар си варял млякото. Старецът го поканил, вика, ще спиш при мен, ето си ще капнеш мляко, но химикът инженер носил някакви там прибори, казва, дядо, може би овцете са пасли от нещо, някаква трева отровна, аз трябва да проверя това млякото, дали е чисто. През което време дядото се направил по парата съняла. Он е правил, мерил и казал, дядо, млякото не е лошо. Така, дядото приема млякото с вяра, а онзи човек иска да го провери. Така че не е възможно по някакъв начин да обясним как това тяло става, това хляб става тяло и това вино става кръв Христова. Скъпи брати и сестри, молете се и за нас, защото да не бъдем от Христа опрекнати, че стоим на вратата на Царство Божие, без да пускаме другите. По тази тема можем да прочетем още книгата на отец Александър Шмеман, именно Великият пост, както и душополезната книга за постоянното причастяване с причастните тайни, причастните тайни, Христови от свети Макарий, нотариус, архиепископ на Коринт и свети Никодим Светогорец, писание Мирна, брой 17, 2002 година. Есенцията на книгата е тази. Полезно и спасително е честото причастяване или редовното причастяване, божественото тяло и кръвта на нашия Господ за прощаване греховете и за вечния живот. Може да се прочитат и книгата на архимандрит Даниил от Гърция, озаглавена кога и как да се причастяваме, или другата, как да се изповядваме, Праксис 2001 година. Също и свети Йоан Кръстатски, Моят живот в Христа. По темата в България има 25 книги, които съм ги прегледал, но те бъдат единствено към това. Участие в Святата Евхаристия и причастие. Исус Христос е Спасителят, Спасителят от греха и смъртта, дойде да разреши Неговите дела, да възстанови хармоничността, логичността и да направи поданици на небесния живот. С Него ние също сме победители. И не само. Ние ставаме поданици на небесното царство чрез вяра, чрез добре подготвено светоподобно кръщение, молитва, изклад, покаяние и причастие в Таинството Евхаристия. Изборът е наш, а изпълнението е и на Христа Исуса, комуто слава, веки веков. Амин.